9,799 оценката на Ива Тепешанова на обръч. Явно ще трябва да си свикнем с мисълта, че няма да има оценки от 9,9 за нашите момичета. Но нека проследим изпълнението на Теодора Александрова с обръч. Това е едно от най-омагьосващите съчетания на тело. Много динамично. Браво на Теодора. Изиграва като за публика, не като за съдийки, разбира се. Когато казвах, че нашите момичета не играят съвсем това, което през годините показваше Българската школа по художествена гимнастика, имам предвид, че след Мария Петрова някакси нямаме голяма изявена състезателка. Стела Савапатийска беше 2 години лишена от възможността да се състезава. Имаше така добри данни. Пък дори Теодора Александрова тръгна чудесно. Европейска шампионка за девойки през 96-та. След дълго мислене 9,9 за Теодора Александрова и освиркване поредно от публиката.